Единният европейски пазар е все по-малко единен, а фрагментацията е голямо предизвикателство за бизнеса в електронната търговия. Това стана ясно от дискусиите в Кръглата маса «Бъдещето на електронната търговия в Европейския съюз», която се проведе тази седмица в София. Организатор на събитието беше Българската e-commerce асоциация съвместно с e-commerce Europe. Участниците в дискусията се обединиха около мнението, че е необходимо по-добро прилагане на правилата на Европейския съюз в областта на дигиталната икономика, както и по-добра хармонизация при транспонирането на законодателството в страните членки. Европейската e-commerce асоциация e-commerce Europe публикува манифест с препоръки и приоритети за развитието на дигиталната търговия преди изборите за Европейски парламент. Лука Касети, генерален секретар на e-commerce Europe, коментира в интервю за Bloomberg TV България какви са тези приоритети и какви са очакванията на онлайн бизнесите към следващите Европейски парламент и Европейска комисия. Какви са принципите и приоритетите на e-commerce Europe, изложени в манифеста на Асоциацията за предстоящите избори за Европейски парламент? Нашият манифест, който съставихме заедно с членовете ни, беше публикуван през януари и с него искаме да изведем някои водещи приоритети и принципи относно сектора на електронната търговия. Един от тях е по-добрата хармонизация. В момента правилата в различните страни са фрагментирани. Трябва да работим за по-единен пазар. Също така е необходимо по-добро прилагане на правилата и по-малко регулации. Фокусът трябва да е върху прилагането, върху казусите на бизнеса и неговия път към изпълнение на правилата и крайните срокове. По отношение на разплащанията бихме искали по-конкурентен европейски пазар, както и условия за по-добра и бърза доставка на стоките в цяла Европа. В презентацията си споменахте, че единният пазар на Европейския съюз вече не е толкова единен. Защо е така? Това е проблем, с който се сблъскваме в момента. Свежда се до нуждата от хармонизация. Участниците в сектора са съгласни за основните принципи, но когато се стигне до детайлите, националните интереси се намесват в дискусията. Това значи, че първоначалната идея за пълна хармонизация се превръща в идея за минимална хармонизация. Някои държави членки може да надхвърлят заложеното от законите на Европейския съюз, защото законите им позволяват. Това създава предпоставки за фрагментиране на пазара и наличие на бариери за международната търговия. Как се адаптират европейските търговци към този фрагментиран пазар? Бих казал, че за големите играчи е по-лесно, защото имат правни отдели, на които могат да разчитат и които помагат за спазване на 27 потенциално различни правни рамки. Но при средните, малките и микрокомпаниите това е голямо предизвикателство. Те правят всичко възможно, за да могат да спазват правилата, но трябва да бъдат подпомогнати от държавите членки и от Европейската комисия много преди някое законодателство да стане изискуемо. Ако можете да дадете само един съвет към следващите Европейски парламент и Европейска комисия, какъв би бил той? Да прочетат манифеста на e-commerce Europe. Той съдържа всички ключови приоритети и всички принципи, за които трябва да се мисли, ако искат да създадат ефективно законодателство за дигиталната икономика. Това е нещо като списък, който ние съветваме да се следва от законодателите. Очаквате ли да ги спазват? Виждате ли желание и готовност да се решат водещите проблеми в e-commerce сектора? Някои от тях работят в тази посока, при други ще са необходими повече дискусии. Трябва да целим балансирана рамка, която защитава потребителите и позволява да се въвеждат иновации от бизнеса. Какви са способностите на e-commerce индустрията да се адаптира към постоянно променящите се среда и предизвикателства? E-commerce индустрията има висока степен на приспособимост. Видяхме го по време на COVID-кризата. Електронната търговия позволи на физическите магазини да се преместят онлайн много бързо.
Магазините с вече съществуваща дигитална търговия се адаптираха много бързо и се намериха нови методи за доставка и плащания, които спазваха принципите на безопасност и липса на контакт. В условия на икономически кризи електронната търговия може да се адаптира много бързо. Помислете за всички продукти втора употреба, които се търгуват онлайн и се предлагат на потребители, които имат по-ниска покупателна способност. Има доста такива примери в момента. Имаме голяма възможност за гъвкавост в сектора. Ще бъде ли 2024 година поредната рекордна година в e-commerce сектора? Бих казал да, надявам се. Все още нямаме конкретни данни. Ще изчакаме да видим доклада ни през септември, за да имаме потвърждение. Но растежът последните години вероятно ще продължи и с малко късмет инфлацията ще спадне, което ще подобри покупателната способност на потребителите. Цените на енергията също намаляват. If the energy crisis is also going down, I would say. Кои са водещите пазари в електронната търговия? В Европейския съюз бих казал, че това са Франция и Германия. Великобритания напусна съюза, така че вече не е сред лидерите в ЕС. Как се променя e-commerce индустрията в последните години? Какви нови сегменти и услуги се присъединяват към нея? Виждаме растеж на устойчивите продукти и устойчивите решения, които търговците предлагат на своите потребители в Европа. Имаме пренасочване към по-зелено потребление, устойчиви практики и зелени продукти. Такъв е случаят с продуктите втора употреба. Наблюдава се и ръст в B2B търговията, която все още не е на нивата на B2C търговията, но това е следващата голяма еволюция заедно с генеративния изкуствен интелект, който ще доведе до много промени. Как се разраства e-commerce Europe в последните години и какви са целите на асоциацията в бъдеще? We've been growing, which is of course great news for us and also for the sector, because the bigger we are. Растем, което разбира се е добра новина както за нас, така и за сектора. Колкото по-големи сме, толкова по-голяма сила имаме и толкова повече информация и обратна връзка получаваме от различните компании в целия Европейски съюз и не само. Ние сме представени и в други страни извън общността. Растежът ни идва предимно от компании членове. Все повече компании се присъединяват към нас. Расте и екипът ни в генералния секретариат, което значи, че можем по-добре да представляваме сектора, когато се срещаме с законодателите в Брюксел и навсякъде другаде.